Джордж Гордън Байрон, или известен също като Лорд Байрон, е роден на 22 януари 1788 година. Умира на 19 април 1824. Той е британски поет от английски романтизъм. Най-знаменитите му поеми са Странстванията на Чайлд Харолд и Дон Жуан. Байрон е известен не само с творчеството си, но и с бурния си живот, изпълнен с екстравагантности. Да започнем с неговият род. Байрон е син на капитан Джон, известен като Лудият Джо. Байрон и втората му съпруга Катрин Гордън. Дядото на Байрон по бащина линия е вице-адмирал. Кръстен е Джордж Гордън Байрон на дядото му по майчина линия Джон Байрон. Баща му пък най-вероятно се жени за Катрин по сметка. Той разпилява богатството и разпродава имотите й. Прикарва съвсем малко време с нея и сина им, след което ги изоставя, за да избяга от кредиторите си. И година по-късно умира. Налага се майката на Байрон да продаде остатъка от земята си, както и титлата си, за да плати завещаните дългове на съпруга си. Тя често изпада в меланхолия и депресия. Скоро след това Катрин се премества в Абърдин, Шотландия, и там отглежда сина си на 21 май 1798 година. След смъртта на починалият Лорд Байрон или братчето на 10-годишния Джордж, момчето става 6-ти барон Байрон, като заедно с титлата наследява и имението в Нотингъм. Но майка му с гордост го завежда обратно в Англия, но Байрон рядко живее в Англия, защото през юношеските години той отдава под наем на мнозина, сред които е лорд Грей де Родин. Байрон получава началното си образование в Абърдин. През 1801 година постъпва в Хароу и след завършването на средното си образование той се записва в Тринити Коледж в Кембридж. През времето, когато не е на училище и в колежа, Байрон живее с майка си в имението Нотингъмшир, но отношенията им не са добри. Докато е там, се сприятелява с Елизабет Пигър и брати Джон, с когото изнася 2 пиеси за развлечение на местното общество. С помощта на Елизабет, която преписва множество от грубите му чернови, Байрон започва да пише първите си книги с поезия. Стихоспирката му Часове на ленност събира много от предишните му поеми заедно с написаните творби и достига най-висока връхна точка. Получава ужасна негативна и анонимна критика, която подтиква Байрон да започне да пише първата си сатирична творба, английски бардове и шотландски рецензии през 1809. Тази творба разгневява критиците до такава степен, че те предизвикват Байрон на дуел. В последвалите издания за Байрон да е мишена на критиката става знак на престиж. След като се завръща от своите пътешествия, публикува първите 2 песни от Странстванията на Чайлд Харолд през 1812, а те са посрещнати с голямо одобрение. Както самият Байрон казва, събудих се една сутрин и бях известен. Последвалите 2 песни на творбата имат подобен успех, както и след това 4 ориенталски приказки Гелур, Абидоската невеста, Корсар и Лара, които са основата на създаването на специфичния вид литературен герой, наречен в последствие Байронов герой. Почти по същото време Байрон започва своето приятелство и с бъдещия си биограф Томас Мур. Като млад Байрон значително задължава с различни суми и според думите на майка му, това се дължи и безразсъдното му пренебрежение на парите. По тази причина той планира да прекара началото на 1808 година в пътешествия със своя братовчет Джордж Бесуарт, който е капитан на фрегата с 32 оръдия HMS Тартар. Но смъртта на Бесуарт при битката при Альвион през май 1808 година разбива плановете на поета. В периода 1809 до 811 Байрон се включва в голямото пътешествие, което по това време е съвсем обичайно за по-заможните младежи. Наполеоновите войни са причината поета да се отклони от обичайния маршрут през Франция и Италия и да се обърне към източното Средиземноморие. И една подробност, кореспонденцията сред кръг от неговите кембриджки приятели дава повод да се твърди, че ключов мотив за пътуването е надеждата за някакво хомосексуално преживяване. Има и теории също, че отпътува, защото се притеснява да не би да започне нова афера с вече омъжената Мери Чатсуърт, негова предишна любима, на която посвещава и творби. Желанието просто да избяга също би могло да се счита за причина. И така поетът пътува от Англия през Испания до Албания и прекарва време в двора на Али Паша в Янина, а после в Атина. През по-голямата част от пътуването негов спътник е приятелят му Джон Хопхаус. Пътува и до Португалия, откъдето изпраща писмо на своя приятел господин Ходсън, в което описва и своето познание на португалският език, състоящо се почти изцяло от псовни и обиди. Байрон се радва на престоя си в Синтра, който е описан в Странстванията на Чайлд Харолд като славен Едем.
Докато е в Атина, Байрон се запознава и с Николо Гираут, с когото се сприятелява и който го учи на италиански язик. Предполага се също, че двамата имат интимна връзка. Байрон се запътва към Смирна, откъдето той и Хопхаус потеглят да пътешествие до Константинопол с фрегатата HMS Саусет, докато Саусет стои на котва пред града, чакайки позволение от османците да навлезе в пристанището. На 3 май 1810 Байрон и лейтенант Икахет от екипажа на Саусет приплуват Халеспонт. Байрон ознаменова своя подвиг във втората песен на Дон Жуан. Афери и скандали. През 1812 година Байрон се впуска в публично известната си афера, която шокира британското общество с омъжената лейди Каролайн Лам. Байрон в последствие прекратява тази си връзка и продължава нататък с други афери, но Каролайн никога не се възстановява напълно и го преследва и след като той се отказва от нея. Тя е емоционално неравнесена и губи толкова тегло, че Байрон съвсем жестоко подхвърля коментар на свекърва и че е преследван от скелет. Каролайн започва да го търси и в дома му, понякога провлечена и на вестникарче. По време на едно такова посещение тя изписва "Помни ме" в една от книгите на бюрото му, а в отговор Байрон пише поемата озаглавена "Да те помня", която завършва със следното: "Ти, невярна на него, ти демон за мен". Като дете, Байрон почти не вижда своята полусестра Аугуста Лей. Като възрастен обаче той има близки отношения с нея, които са възприемани и като кръвосмесителни, а от други хора и като невинни. В крайна сметка Байрон започва да ухажва в последствие и братовчетката на Каролайн, Ан Изабел Милбанк или Анабела. Първото предложение за брак Анабел отхвърля, но в последствие се съгласява. Тя е високо морална жена, интелигентна, надарена с математически ум, освен това и богата наследница. Двамата сключват брак на 2 януари 1815, но бракът им се оказва не особено щастлив. Той се отнася зле с нея и не скрива разочарованието си, когато на 10 декември същата година Ан ражда дъщеря, а не син. Година по-късно Байрон подписва развод. Да го напуска и взима със себе си дъщерята. Бързо се разпространяват и слухове за съпружеско насилие и прелюбодеяние, като често слуховете са подпомогнати от ревнивата лейди Каролайн. След този разрив в семейния му живот Байрон отново напуска Англия и, както се оказва, завинаги. Минава през Белгия, плава надолу по Рейн, а през лятото на 1816 година се станява в вила Диодати на Женевското езеро в Швейцария със своя личен доктор, младият умен и красив Джон Уилям Полидори. Там в Швейцария Байрон се сприятелява и с поета Пърси Би Шели и Мери Годуин, бъдеща съпруга на Шели. Към тях се присъединява и доведената сестра на Мери, Клер Клермон, с която Байрон има връзки по-рано в Лондон. Поетът първоначално отказва да има нещо общо с Клер и се съгласява да остане в нейно присъствие само заедно с бъдещото семейство Шели. Тя обаче в крайна сметка убеждава Байрон да приеме и да се грижи за Алегра, детето, което Клер ражда през януари 1817 година. И така, задържани в вила Диодати, от безконечния дъжд и онова мокро, нерадо лято за цели 3 дни през юни, петорката се обръща към фантастични истории за развлечения, включително и приказки за мъртвите, с оригиналното заглавие "Книга на духовете". Сетне, те измислят собствени истории. Мери Шели създава творбата, която впоследствие се преработва и се превръща в Франкенщайн, а Полидори бива вдъхновен от недовършената история на Байрон и написва "Вампирът", което е предшественик на романтическия вампирски жанр. Недовършената история на Байрон е публикувана като послеслов в Мазела. Той също пише и третата част на Чайлд Харалд. През зимата Байрон остава в Венеция, прекъсвайки пътуванията си и влюбвайки се в Мариана Сегати, в чиято къща в Венеция той се и настанява на квартира. Скоро обаче се замесва и 22-годишната Маргарита Конни. И двете са омъжени, Конни е неграмотна, която обаче на свой ред напуска съпруга си и се премества при Байрон. Караниците им често карат Байрон да прекарва нощи в гондолата си, като я моли да напусне къщата. На финал тя се хвърля във Венецианският канал. През 1817 Байрон пътува и до Рим, връщайки се във Венеция, пише и четвъртата песен на Чайлд Харалд. Почти по същото време продава и Нюстатското абатство и публикува Манфред Кейн и Преобразението Урод. Първите 5 песни на Дон Жуан са написани между 1818 и 1820, в който период Байрон се запознава с младата графиня Гичоли, която открива първата си любов в лицето на поета. От своя страна, Байрон предлага на графиня Гичоли да избягат заедно. По това време той е посетен от Томас Мур, на когото дава своята автобиография или нареченото "Житие и приключения". Ръкописът обаче е изгорен през 1824 година, месец след смъртта на поета, от самият Мур, от Хопхаус и издателят на Байрон Джон Мари. Интересно да се спомене и арменският период на Байрон. През 1816 посещава острова Свети Лазар във Венеция, където се запознава с арменската култура. Бива подпомогнат в това си начинание от абатите на Хитарианският орден и с помощта на отец Авгириан той учи арменски език и посещава много семинари за езика и историята на арменците. Така излизат и двете творби на Байрон – английската граматика и арменският и арменската граматика и английският, където се включват цитати от класически съвременни арменски писатели. Байрон участва и в съставянето на англо-арменски речник и пише предсловието му, в което разяснява и отношението на арменците към потисничеството на турските паши и персийските сатрапи, както и тяхната борба за свобода. Прави преводи на арменската история от Мовсес Хоренци и други.
Байрон е до такава степен очарован, че дори размишлява над заменянето на притчата за Каин от Стария завет с арменската легенда за патриарха й. Може спокойно да се твърди, че чрез него се заражда арменистиката и нейната пропаганда. След престоя си в Пиза, между 1821 и 1822, Байрон се мести в Генуа. До 1823, когато вече се оттечава от живота си в италианския град и приема предложението за помощ от страна на представителите на гръцкото движение за независимост, борещо се срещу османската власт. И така на 16 юли същата година Байрон напуска Генуа на кораба Херкулес, пристигайки в Кефалония. На 4 август харчи близо 4000 паунда от собствените си пари за подобряване и поправка на гръцката флота, след което отплава за Западна Гърция. Присъединява се към гръцкия политик и военен Маврокодратос. Байрон и Маврокордатос планират атака срещу турската крепост Лепанто, намираща се на изнатината на Коринският залив. Байрон назначава специалист да се погрижи за артилерията и взима част от бунтовниците си под своята команда, въпреки че му липсва военен опит. Но преди да отплава, той се разболява на 15 февруари 1824 и му пускат кръв, което е обичайен за това време лек. Това го отслабва допълнително. Так му успява частично да се възстанови, но в ранните дни на април се простудява. Болестта отново е влошена, а отново терапевтичното кръвопускане разваля тотално неговото здраве. Предполага се, че това лечение, проведено чрез нестерилни медицински инструменти, е причината Байрон да се разболее и от сепсис. Поетът вдига висока температура и умира на 19 април. Споменава се, че ако Байрон е оживял и е победил осмедлиите, гърците са щели да го провъзгласят за крал. Това обаче е малко вероятно. Джордж Байрон е погребан в църквата Света Мария Магдалена в град Хъкнъл в графството Нотингъмшир. Когато известният датски скулптор Тор Валдсен дочува за героизма на Байрон в Гърция, преработва по-ранния си бюст на Байрон, издялквайки го до гръцки мрамор. Характерът на Байрон поддържа репутация на екстравагантен, меланхоличен, смел, необикновен, ексцентричен, претенциозен и полемичен човек. Той е независим и се поддава на екстремни емоции. Но поне едно от пътуванията му, негови спътници са така объркани от обратите на неговото поведение, че решават, че е умствено болен. Той обича да приключенства, особено по море. Вярвал е, че депресията му е наследствена, тъй като и майка му дълго време е страдала, след като бащата ги напуска. Физическо състояние. В зряла възраст Байрон е бил висок 1,78 и е държал между 60 и 90 кг. Знаменита със своята физическа красота, която той подчертава, носейки през нощта хартийки за навиване на коса. Бил атлетичен, умел, боксер, ездач, отличен пловец, а в Харо играе крикет, макар и не много добре. Още по рождение Байрон страда от неизвестна деформация на десния си крак, която по това време се е наричала клъпвуд. Днешните медицински експерти твърдят, че се появява като следствие на детски паралич, докато други смятат, че е заради дисплазия или неспособност на костите да израснат нормално. Тази негова деформация води до куцане, което мъчи Байрон през целият му живот и е влошено от безсмисленото лечение, проведено през ранните години от живота на поета. Той остава обаче със съмнението, че ако деформацията била правилно третирана, нейното премахване е било напълно възможно. Още от ранната си възраст Байрон е крайно стеснителен относно този си недъг, наричайки сам себе си куция дявол. Въпреки това, отказва да носи каквито и да било механични приспособления, които да подобрят придвижването му, макар че от време на време е обувал изработени специални обувки, за да скрият деформирания крак. И хранене. Байрон, както и други писатели и приятели, както неговият приятел Джон Хопхаус, остават детайлно описание за хранителните навици на поета. Когато е в Кеймбридж, Байрон е на стриктна диета, за да контролира теглото си. Освен това, доста спортува и носи множество дрехи, за да се плоди. През по-голяма част от живота си е вегетарианец и често живее с дни единствено на сухи бисквити и бяло вино. Понякога яде големи порции месо и десерти, след което ги повръща. А приятелят му Хопхаус твърди, че проблемът с теглото на Байрон е причинен от болката в деформираният му крак, която прави спортуването му доста трудно.